Милто вечер. Старец на 50 години. И аз стигнах тук до Лукмов. Не тук до Лукмов съм стигнал. Вече върва, ама той пиян, белан. Але, аз ще умра. И аз душичко човека се обърнал. Здрасти, казвам, здрасти, търсим си момиче. За колко пари ми интересува? Той казва, искам секс за отзад. Секс за отзад 50 лева. Ама на домашно. Моля, на домашно. Няма някакво домашно. Ела с мен душичко. Ела с мен душичко. Так напреката на тъмната. Няма къде да съм. На домашно нищо не знаеш такова. Взимаш парите предварително, слагаш ми презервативи и почваш. Ема така, ми що не вземе хотел? То едва не човек, баня става. Па тука патрулка мина. Казвам, край полицайите, казвам, ще ме видят с него, ще му помисля, че искам нещо да му направя, разбираш ли? Иначе полицайите не ми правят проблеми. Няма никакъв проблем. Полицайите. Айде да се отопля, да облечеш роклята, па високите топчета, па перуката да сложиш. Ще замина Петя. Къде? За Гърция. Атен. Мога ли да помогна? А там знаеш какво е дома, къде ще седиш. Стома? Моля те, Петя бяха. Не, бяха. Taj je Delacruz. Дори само за компания да ме направиш, защото пак ти дава парите. Апартамент 502. Да. Кеш. Кеш ще ги дава. Добре. Не знам, Гръцки малко знаеш ли? там. Гръцки малко. Гръцки знаеш ли? Да. Щом знаеш, може и да стане работа. Да. То е